Духай. Духай. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Фасмофобия. Играта, която чакате от толкова време, но тъй като Фокса беше на почивка в Турция и нямаше как да снимам без него. Да, разбира се, ако искате още подобни епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако се любим в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам. А това е всеки ден. Разбира се, и да не забравите, че днес 19:00 съм наживо в Трово. А сега ви пожелавам приятно гледане. Търсим Кора, Белфилд, Кендъл, ИМФ и Кепчаре, супер неща, любимите ми. Мале, помислих, че ми крашна играта за секунда. Слушайте, смущайте, сега се тук е малко с очите, с джема за да направим малата, ако ме разбирате. Хора. Аз съм ти. Ти си аз. Аз предлагам на това, предлагам на духа да му пуснем... Супер вода, ти, самата река, ти, ооо. Абе, пияници, оставете ги хората да живеят тук, бе. Така. Айде да видим сега. А, отворена врата! Къде намери веднага тази отворена врата? Аз намерих на втори етаж отворена врата. Към мазято! И на втори етаж има отворена врата. Дайте да намерим къде се пуска осветлението. Добре. Ето го. Пуснах тока! Нека проверим всеки един ъгъл и да огледаме за Ouija board. Ще ни е от много голяма полза, ако има Ouija board. А, не пентаграма. Ужас. Това го много мразя. Има пентаграм, така че ще можем да го спаунем. Тук има отворена врата също. В мазето ли? Не виждам отпечатъци никъде. А, къде от... Готика изхъби цялата сол на този свят. Тук няма нищо. Вие в мазето ли сте, бе? Викам момчета, не има мазето. Това не е въпът. Кой е пръдна? Къде е, бе? Ехо! Аз бях в мазето, май като такова. Ти ги чувам, обаче не ги виждам никъде. Пак ти голямата къща. Абе, аз никъде не съм го видял този маняк. Не знам, той ни говориш нещо преди малко. А, значи има такова. Има ли? Не, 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 бе, като спиритбокс. А? Нещо говориш. Какво е положението? How are you? И какво ти вика Фокс, каза ли си инстаграма? Да. Как му е? Gotinduk.com? Да, точно така. Даже ми каза, че е инстаграм инфлуенсър. А? Дуанят ми по мобилфона. Ама къде? Аз... Само аз ли чух нещо? Никакви следи. Той е много срамежлив, бе. Е, звъняха ми по нокията. Къде, бе? Тука, май. Are you here? Питай го, къде е? Where are you? Брат. А, каза. Проговори, нали? Къде е? Да, behind. Да. Това го чух. Ако може да вземе камерата от мазето. Там вътре. Не. Behind ли ви каза? Да. Where are you? Монстър, ела, вземе камерата от мазето с мастър. Where are you? Къде е мазето? А, е тука! Ето го! А, на китарата! Ама аз ми говори по мобифона. Значи на китарата, брат, гледай са! Почваме! Супер вода, ти, самата река, ти, о. Само на мен ли то пиздето го пее, това ми звучи като монстъра. Между другото, върна, ама с пусна тук вън. Си върнали стария? А да, чакай.
Добре. То стария, новия не мисля, че има раз. Да, монстърът си е същия дебил. Фокс, вземи това за дот прожектора и статив. Стой, са. Стой, Сашко. Ghost Orb, имаш ли Сашко? Няма. Не, тука, не, тука. По-напред, е тука го служи. Е, тука. Има ли смисъл да слагаме тази камера на пентакъл? Давай. Като няма да ходи. Статива, къде е? Не, ма. Браво, Фокс. Стой, не ми трябва статив. Аз си мамата. EMF-а се активира сам. Много готино. Дай, изкарам я кала, не ми дъхай, че ти дъхна един зад врата. Застарвай, брай! Към момчета, нормално ли е то пентаграм да мига? EMF reader учете, добре. Трябва да му сложим да духне. Свещички. Happy birthday to you. Фокс, не съм толкова извратен да ми духа дух. Май подгони. Май подгони. Де, какво стара камерата? Не бе, то се е така купон. Вие имате две камери? Чакай, я да го гледаме. Камерите, бе? Еми ето, ама на едната камера ставаше купон до сега. На другата? Тогава сте тип троли. Това е пентаграма пред нас, не знам що мига. Не ще бъгнат. Не бе, това е дот прожектора там. Не, тук е дот прожектора. Ето тук е. Ама не го смените. Тръгна. Гледайте как монстъра умира. Ама обаче виж, че се спава в тази става. Да, тук е. Дай да влезем и да оставим статива. Не, ни трябва статив. Вземи книгата, Фокс, книгата ни трябва. Добре. Айде. Я знам си. Поне знаем къде точно се спава. Така. Ето да си го духнеш. С щастие. Духай. Духай. Добре, интересно. Какво друго можем да проверим? Дот прожектор май няма да има, защото доста време не е минало. EMF нали няма. Учете трима, докато хънтва може стане 4, може стане 5. Ви това чуете ли го? Да, не ми штракай, заболяваме главата от штракане. Дай да му премени температурата, може да има корона. Миличкият той, благодаря за 15 елексирчета. Де! Радиация! Радиация, Чернобил! Пуснаме мивката! Неговата кожа. А не е пуснал мивката, какво е пуснал бе, тостера ли? Душа бе, човек, мисли за... Не бе, е там от дясно. Кенефа там. Лузета. Къпе се, гол е, не влизайте! Минус 11 тук е... Минус 9, минус 9! Има температура. Ама отрицателна. Така. Оле, има шанс да са близнаци. Колко трябва си болен, за да имаш отрицателна температура. Абе, монстър умря ли? Или се крие? Мъртъв ли? Аз чу, що ми е толкова тихо последно време. А знаеш ли, че монстър дух... близнаци ще умрял? Верно. Духът е духал. О, верно е духал. Яба! Близнаци духачи ли, бе? Лошото, че в него е EMF-а. Чакай, моса. Близначки, жена е! Това са ни сложили това нещо. Охо. Кора Белфилд. Чакай, ти са кака кора. Кора иска. Лошото се е стресирал за това умрял, като ги е едно. Чулеше, Фокс, кора иска кора. Така. Не е минал през дот прожектора. Ghost Writing няма шанс да има. Аз ги по пътя на изключването ги пипам. Имаме фризинг температура и Spirit Box. Няма как при тия условия да има Ghost Writing или дот прожектор. Което значи, че търсим или Ghost Orb, които не сме видяли. Fingerprints или EMF. Айде, то искам да го хванем задължително. Аз взимам едно такова, нищо нямам запалка. Някой има запалка. Добре, не го хъби да е без трол. Аз нямам запалка. EMF-а бачка, бързо.
Ай, той има... Монстър е бил в това. Патим чу, че говори в банята. Имаш ли нещо? Имаш ли фингърпринт това? Не, не видях. Да, си стоеш само с устата. Така ли? Да. Не, дори в кухнята на ти. Добре, стой. Се нагълтам с хапчета, стой. Мисля, че не са близначки, чух само един спаун. И аз я чух от дясно от стаята. Да, само там. А аз се качих на втория етаж и по пътя не чух никъде другаде. А те спаунат от две различни места ли? Да. На камерата нещо видя ли се? То няма какво освен... Голсторбове няма, аз не виждам голсторбове. Викаш там се спаунала, така ли? Чувах я от там. А на камерата? Що не гледахте? Не съм гледал камерата, аз стоях там, сега чакам да отиде в кухнята. Да видя дали са две. Другия шанс да е в банята. Добре, знаете ли какво? Да. Гълтам се с антибиотик и влизам. Ама стойте, моля ви, искам това да го фанам. Добре. Така. Айде. Сега какво ни трябва? Фингърпринтове и МФ. Добре. Стойте са. Отивам. Фокс, виждам те както смихваш на камерата. Не ми се смей. Само да си посмял да прецакаш нещо. Ате! Опа! Дори не съм близо. Дори не е близо. Гарантирам, че не е близо. Забавно ли ти е, а? Жив съм, бе! Жив съм! Жив съм! Точно тук съм и спря да ме гони! Майко мила! Ах, майко мила! Това беше ракосъм! What the fuck? Брат, Тамон вече чувах как ми диша във врата и ме фаща за газа и спря да ме хваща! Леле! Защо виж от заре има яко кафе в едно човек? О, не! Леле! Препотих се! Кой влез от вас? Изсъкнал си мръсна. Никой! Да, наистина никой. Между другото наистина никой не влезе. Давай мечка страх, ти на страх, влизай. Аз верно на страх. Пък и на всичкото отгоре обърках стаята. Не се скрих в правилната стая. Влезе ли? Да. Добре. Ние гледаме на камерите, да знаеш. Добре. Остана пак, глючва всичко, човек. О, не. What the fuck? Кво беше това? Брат, буквално, що ми вляза в стаята, ме гони! Да. И между другото май бяха близначки. Видях едно бебе и около 10 секунди по-късно мина второ бебе. Ама че те двете чутка, о, някакъв призрак! Даме, аз видях как мърда пред камерата тук, що? Господи мой, видях го случи. Какво бебе? Две бебе има ли? Прав се, камерата е англична. Между другото, фащайте го по-бързо, че има някаква маймуна тук в автобуса. Мисля, положение е отворно, да знаеш. Не, елата, защото в... Има маймуна вътре в автобуса, бе.
Брат, аз си тръгвам, тя ми отвори вратата! Не! Брат, отвори ми вратата на гардероба! Бебе! Бебе, Шибаро, бебе! Да, аз взех някакво малко дете на камерата, човек. И? Затова умрял, защото е почил баща си. Не, не съм видял две. Само че защо те хънтва? Тъй като ме го... Точно това... Мимика, нали взима едно умение на друг? И аз имам чул, че е взел демона. Има лайка. Ама демона не хънтва ли до 70%? Ти беше на 98%? Не, демона хънтва, когато си поискам. Е, гад, господи то. Само че за мимика ще ми трябва... Какво ще ми трябва за мимика? Фингърпринтс? Така. Взимам това. А, нали ти отворил вратите? Да. Нали ти отворил вратите? Да, сега ще видим. Добре, чай, аз идвам. Нали баща ще няма добре. Чакай. Вземи това. Аз имам това. А, имаш, добре. Ето гардероб. Не той. Е тук в. Ето гардероб. Има ли? Чай, спри светлините. Точно тази врата. Как няма? Няма. Брате, ако не са Twins, не знам. За Twins ти трябва EMF, ама нямаме EMF Reader. Вземи EMF-а. Фокс вътре при него, ще дойде с тебе. Къде е? В стаята му е. Искаш да му влага в стаята? А, другия вариант е да му фърлим кръст. Там. Ела с кръст, вземи кръст и... Само кръст вземи и Венер. Добре. Ама първо ще чакаш да се изпикая, да хора до туалетната, че ще се напикая докато бягам. Така че дай ми и 3 секунди, тичам до туалетната. Фокса сега не съм наговорил, нали? Не ми кей, не си беше сложил с шоките, нали? Какво? Не си беше сложил с шоките, нали? Какво? Просто... Няма смисъл. А, не, нищо не съм чул, ама явно не ще си казвам. Фокс, не, влизаме. Не. Чай са, взел си кръста, нали? Не. Добре. Влизаме, хвърляш му го там. Във ъгъла и взимаш EMF-а. Добре. Ай, мечка страх, аз на страх. Просто ви... Камерата ключва, момчета, не знам дали знаете. Спря да гони. Там е натам. Ама... Добре, давай. Къде го фърлам? Там отстрани на леглото, вляво. И там е EMF-а. Взей го. Добре. Казвам си. Давай. А така, браво, екстра. Имаме всичко. Да вземем трупа на монстра освен да го снимаме. Къде той? Маздето май. Камера носи ли? Искаш да бъдат майното. Носи ли ги? Ай. Аз съм човек камера. А, не. Той не е стъпнал тук. Не знам. Не, точно тук беше през цялото време. То се е скрил в фъга. Виждам. Ето го. Виж го! Леле, как се... До пътата. Добре, айде нагоре. Готов за битка. И да го снимаш. Как ще го снимам и ще държа EMF едновременно? Така, първо го снимаш, после държиш. Айде. Ще му проговоря. Кора! Let's play hide and seek! Какво беше цялото име? Уна момент. Фокс! Чакай! Чакай! Нямаме снимка. Фокс! Ама какво да направя? Давай! Добре, имам още 3 снимки. Дай, имам това, фингърпринтс, бързо. Добре, дай. Газ. Няма. От вътрешната страна. Няма! Моля! Не са Twins. Или там каквото е. What? Няма как да не са тогава. Какъв е тош скапан дух, бе?
Да не ми духа да види да стои в мазето. И затова монстъра да умрела. Не, ама няма фингърпринтс. Значи... Ghost Orb, бе? What? Какво е това, бе? Трябва да имаме в лево. Добре. Защо не го видя? Защо не го включи след като снима EMF-а? Да, включи го веднага, що му снимах. И какво стана? Нищо. Дори не е втори лево. Моля! Защото избягахме бързо. Явно трябва да се доближава. А, спауна се, значи не му е там спаун мястото за кръста, не знам. А, мисля, че в другите стаи, защото му отне немалко време за да излезе от вратата. От банята, според нали? Не, в третата стая. Но той има и още една. Има и килев. Няма и Ghost Orb. Трябваше да преместите камерата от мазето нагоре да я вземете. Еми, Фокс, добре, махни МФ-а и вземи видеокамерата. Видеокамерата е в тази там стая, дето е... Ето, виждаше къде е. На това. Аз имам смъчстик. О, брат, ако не са Ghost Orb или фингърпринтове... Да, окей, okay, дай. Ама фингърпринтове няма. Аз да ви помагам ли? Фокс, то взех това статива. Да има статив. Да е статив. Призовете го и какво ще го направим като го... Тя да не е в коридора, не знам, айде. Айде! Давай. Аз да влизам ли, защото имам много малко станет? То всички имаме. Давай. Ама вземи камерата, мани го този статив. И си включи си нощното виждане и влезе тук в банята. Вижда го сторбове. Пазя те. Ами... Чакай. В банята няма. Гледай и тука в тази стая. Пак, въпреки че гледахме. Не видях нищо. Да взема ли камерата, бе? Как се рефей това камера? Пак ти ма***, е тъпото бебе. Как се рефей това камерата? С мишката задържаш ляв бутон. Аха, би... Рекордваме това всичко на живо. Как бе? Ти ще ми плащаш парите вече! Брат, нямам никаква идея! Фингърпринтсове няма... не знам. Може би ще е мимик или... Айде, не го отбелязваме и се чупиме. Не знам. Твърде много неща ще изгубим ако... То вече, нали, Фокса фърли боба, да, ама... Това е друг въпрос. Махаме се. Не успяхме да го снимаме, за жалост. Толкова много исках да го снимам този извратеняк. Кой? Е, не го ли знаете Unreal, бе? Е, Unreal-то как? Аз всеки ден... Брат! Нямаше нищо общо! Какво трябва за Unreal? Как да го видя сега? Между другото, този скапан дух има всеки път един и същи патин почти. Само ако ви чуя, тогава тръгва след вас. Винаги отива в мазето гадната му семка. Този дух беше наистина много проклет. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил интересен и най-вече забавен. Ако е така, искате още не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.